мен падна и маратонката там една. Без една маратонка се качих. Не, тя просто аз като се метнах, аз скочих много високо и като нали, се провиснах и се хванах с краката за това, където се слиза. Чакай там. И там се закачи маратонката и се изслужи. Да, там е много случва. Просто физически не мога да се случи да бъде. Просто много гаден. Има едно супързалка и там ти хвърлят водата си по нея и ти пълзваш по нея. Много яко, само че ставаш супер хлъзгав и не мога нищо да хванеш. А имаше една, където... Да, имаше едно място, където ти скачаш по една като по въжено и сега къде тук го имаш и ти пускаш на метална тръба. А тя е супер хлъзгава. Ти си майна там, защото тук има вода, там е лори. Тук мисля, че ще излиза канализацията на Панчарево. Джап, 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 джап. И ние всъщност ето тук някъде завихме там, тук през ръката, е така. И ти паш трибата. Тук някакъв начин нямаш. Мале координати. Половин кило пясък в маратонките. Всички маратонки са много популярни, ето какво следи такива.